Твой ден продължава след рекламите. Влизаме в криминалните новини с по-скоро положителен оттенък този път. За по-малко от 6 месеца от началото на годината МВР хваща доста повече наркотици от миналата година. В Международния ден за борба с злоупотребата с наркотици и незаконния наркотрафик коментираме новите видео канали Други и противодействието с Стефан Бакалов, началник на отдел борба с наркотрафика. Здравейте, благодаря, че приехте поканата. Здравейте. Първо, да минем през числата. Колко повече успяхте да хванете незаконни пратки на наркотици през тази година? А от началото на тази година, 2024 година, успяхме да задържиме тон и половина наркотични вещества, различни видове, като най-голямото количество съответно е марихуана или канабис продукти. Всъщност, през това време може да видим, имаме една графика, която подготвихме с количествата и вида на задържаните наркотици. Марихуана 600 кг, хероин 430 кг, кокаин 210 кг, други 300 кг. Сега, да влезем малко по малко. Марихуаната ли остава най-разпространения и трафикиран наркотик в България и през територията на България? Да, да, определено. Марихуаната е най-разпространената, най-масовата и за трафикиране и употреба в цял свят, както и в България. На първо място е сред употребата и от тинейджери в страната. Хероин. Не му ли мина модата на това нещо? Прав сте. Мина му модата или отминава модата, по-точно казано, тъй като има нови заместители, но бидейки така в близост до региона, който, от който така се произвеждат хероини. Говорим за Афганистан, Средния Изток. Да, и Иран. Е съвсем нормално понякога да има и толкова големи разкрития на хероин. Що се отнася до кокаин, за разлика от 2023 година, когато успяхме да задържиме само 23 кг кокаин, тази година вече са над 200 кг кокаин. Следвани от разкритията с останали наркотични вещества, като най-големите са разкрития на фентанил и фентанилови деривати, повече от 150 литра. Това е важно да уточним. Доколкото помни, фентанил е едно от изключително опасните вещества, които могат да доведат до смърт. Има ли, помня, че преди година някъде имаше разпространение в района на Варна, имаше смъртни случаи. Все още ли остава на пазара? Може би добрата новина е, че все още е фентанил и се надяваме, разбира се, да не се разпространи толкова широко на територията на България, както фентанил, така и синтетичните опиоиди. Тъй като в момента така тренда на Запад и в Съединените американски щати е разпространение и употреба на фентанил, който е миксиран заедно с ксилазин, синтетична опойка, която прави всъщност употребата на тези наркотици наистина смъртоносни. В този ред на мисли, хубаво би било наистина ние да продължаваме този натиск върху трафикантите, които трафикират такива видове наркотични вещества, и всъщност това е един от основните ни приоритети. Като говорим за България, ще влезем в употребата в България след малко, но когато говорим за трафик през България, остава ли страната ни нещо като разпределителен център заради географското ни положение? Повече се трафикира към на запад през нас или повече на изток към посока Турция? Вижте, България, както много други страни, се намира на тъй наречените кръстопътища. И това е съвсем нормално. Нали, не е единствената държава, която е на кръстопът. Що се отнася до това дали е разпределителен център, всяка една държава се явява вид преразпределителен център по пътя в двете посоки на наркотичните вещества, изток или запад, тъй като огромни количества синтетични наркотици се произвеждат в Европа и де-факто Европа в момента е най-големия производител на синтетични наркотици в цял свят. От друга страна, Европа е най-големия консуматор на кокаин в света, което пък го прави така привлекателен. Повече от САЩ? Разбира се, да. През миналата година Европа зае първото място по употреба на кокаин. В Съединените щати употребата на кокаин намалява. Там на така челни места заемат употребата на метамфетамин и фентанил и различните смеси, които се използват. Какво силни са, по-евтини са? Да. Точно това е правилно, това, което отбелязахте, че тези са по-силни, по-евтини. Защото тук става въпрос за метамфетамин, който е стимулант, както и, разбира се, и кокаина. От една страна, от друга страна, употребата на фентанил и останалите синтетични опиоиди изместиха тотално хероина, особено в Съединените щати, тъй като там кривите, по които показахте преди малко за задържане на наркотични вещества, показват огромен спад в задържанията на хероин. За сметка на това 600 пъти са увеличили повече разкритията на фентанил и синтетични опиоиди в Съединените щати. Точно поради тази причина полагаме огромни усилия този тренд да не се наложи при нас предварително или, както се казва, превантивно.
колко големи количества преминават през страната, които не успявате задържите? Напълно сме ясно, че трафикантите постоянно се адаптират към ситуацията. Винаги престъпниците във всеки един сектор са една крачка напред пред полицията, най-малкото, защото знаят какво искат да направят. Но имате ли представа колко големи количества на тежки наркотици особено минават през страната? Като трафик. Много ни се иска да знаем колко количества преминават и това, за съжаление, нито една държава не го е постигнала на 100% да се знае какви количества преминават през страната. Както вече коментирахме, че България е така на един кръстопът, свързан с трафикирането на различните видове наркотични вещества. Знаят се различните количества и кои количества на кокаин, които се произвеждат в световен мащаб и количествата, които се употребяват в Европа. Ако в Европа се употребяват около 150 до 300 тона кокаин, сами разбирате, че това на фона на употребата на кокаин в България става въпрос за много по-малки количества, които се търсят и употребяват в България. Казахте, че хероина влиза най-вече през Афганистан и Иран. Откъде минава пътят на кокаина? Свикнали се, смятаме, че той от Латинска Америка се произвежда най-вече. Северна Америка. Да, значи пътищата на кокаин са много диверсифицирани през последните години. Основните маршрути минават, разбира се, по морски, чрез морски въздушен транспорт, поради отдалечеността на континентите, но има няколко така плацдарма или депа, които са за разпространение към Европа. Едното е Западна Африка, другото е държави като Испания и някои други западни държави, западноевропейски държави. Разбира се, когато става въпрос за трафик с контейнери, по морски път, всяко едно пристанище представлява особен риск. В момента имаме информация, че част от нашите пристанища са така таргетирани, както и повечето големи европейски пристанища, за удобни за трафикиране на кокаин. Какво ще се случи, след като България влезе в Шенген и по суша? Става ли вашата работа още по-трудна, имайки предвид, че се премахва граничния контрол? Да, от една страна става по-трудно, затрудняваме се безспорно, но от друга страна пък ни дава възможност ние да фокусираме много по-така целенасочено проверките в определени таргетни групи. Тук не е задължително всеки един, който напуска страната, да бъде проверяван или всяко едно превозно средство. Общо взето нашата цел е да се проверяват конкретни лица или конкретни превозни средства. Това ще ни даде възможност облекчавайки. Това е така тъй наречените информации, които ние ги изработваме. Да, не искам да ни разказвате как точно, за да не предупреждаваме. Но... Да, така е. Но за нас е по-добре да няма тъй наречения граничен контрол, тъй като ние там имаме задължителен елемент да извършваме проверки. Когато фокусираме и целенасочено промениме нашия контрол само към определени таргетирани цели, със сигурност ще ни бъде по-лесно. Сега, наркотрафикантите навсякъде по света имат една основна цел. Децата, тинейджерите, подрастващите. Много по-лесно е да се продаде такова нещо на дете, много по-лесно е с риби. Има ли нови начини, по които се стига до децата? Има ли нови модерни други, които стигат до децата? Въобще, този сектор от тъмния свят, как се адаптира спрямо новия свят? Да, както вие казахте, децата са основната цел на наркодилерите, тъй като децата са бъдещия им пазар. Сегашния и бъдещен пазар. Те много по-лесно така стават потребители и могат да бъдат манипулирани. Поради тази причина са насочени основните усилия към тях, най-вече за зарибяване, като методите са десетки. Най-елементарно е, разбира се, метода на играта или забавлението, за да се достигне до употребата на наркотици. Що се отнася до видовете наркотици, които се предлагат на тинейджери в така ранна тинейджерска възраст, даже бих казал на 12 години, това са наркотични вещества от групата на канабис продуктите, някои от тях течени под формата на вейпове, което така дава възможност много по-лесно и по-достъпно и дори невинно да изглежда на фона на останалите видове наркотици, приемането на наркотичните вещества. И естествено проблема с райския газ продължава да се още да е масов. Ние всяка седмица сме в различни училища и се опитваме да измерваме какво всъщност се употребява в момента от тинейджерите. Все още, за съжаление, продължават да се използва райски газ или тъй наречените балони, но тези балони се използват много масово в дискотеки от възрастни хора, което за мен е странно, но...
Тъй като е все пак и Международния ден за борба с злоупотребата с наркотици, нека да се обърнем към тази част от населението, което все пак злоупотребява с такива вещества, но има желание да се измъкне от зависимостта си. Има ли начини, по които тези хора могат да комуникират? Говорим не в юридическата част на нещата. Има ли варианти, през които те да им бъде помогнато по някакъв начин? Знаете, че има хора, които все пак се опитват да се спасят от зависимостта си? Да, хиляди хора се борят в момента с много тежки зависимости. Някои от тях успяват да се спасат, много обаче не успяват. Тук е много важна първо ролята на близките, които на време да установят проблема и да вземат правилното решение, защото човек сам не може да вземе нито правилните решения, нито има желание да взима. От друга страна, навременната намеса на различните институции също е много важна, тъй като тук става въпрос за психологически проблеми. За това би било да се потърси навреме, добре да се потърси навреме наистина експертна помощ. Не от различни така приятели, които да само да ти помогат. Наистина, експертите трябва да помагат. Намалява ли се увеличава броят, грубо казано, на зависимите? Знаете ли, аз съм израснал в Благоевград. 90-те години имаше огромна фрапираща епидемия от хиронизависими в кварталите на града. В момента нещата изглеждат различно, или поне, може би, защото сме по-големи, вече не ги забелязваме, но изглежда, че като че ли модата на това да пробваш премина, благодарение на вашите усилия и на медии, въобще на цялото общество. Въпреки това, предполагам, че проблема остава. Да, проблема остава. Прав сте за употребата на хероин. Това е така една от малкото положителни новини във връзка с употребата на наркотични вещества. Там наистина употребата намалява и хероиновите зависими намаляват. За съжаление, обаче се изместват от много по-тежки синтетични опиоидни зависимости. Това, което казахте специално за Благоевград, тъй като и аз имам наблюдение над Благоевград, там много масово на тинейджерска възраст се употребява марихуана и, за съжаление, метамфетамин. Последно, обърнете се към хората, които се борят с тая зависимост. Кажете им, успокоите ги, че решение има и най-вече към децата да не посягат за първи път. Решение има, разбира се. Това, което казваме всеки път, когато се виждаме с децата, е да живеят живота си така, че да се чувстват спокойни и щастливи, да бъдат предпазливи и наистина да се отдадат на толкова много хубави неща, които могат да срещнат в живота. Да се радват, да са щастливи, да спортуват. Всичките тези пъстри неща, които съпътстват живота, защото когато посегнеш към наркотиците, това е най-бързата магистрала към ада. Цветовете изчезват тогава. Да. Много ви благодаря. Стефан Бакалов, началник на отдел борба с наркотрафика. Говорихме си на Международния ден за борба с злоупотребата с наркотици и незаконния наркотрафик. Коментирахме новите видове канали, новите видове наркотици, които се използват. И обръщам се и аз към всички наши зрители, особено към подрастващите. Не пипайте дори един път. Просто е безсмислен реклама.